Здравейте! Днес в опитът на един новак реших да ви покажа как може да направите подобни на тези тефтерчета с лищенца вътре. Това е от един проект на Виктория Дизайн, който тя ги използва, за да се вложат в фолио. В готов вид нейните са 6,5 на 8,3 и вътре се събират около 9-10 лищета, нормална копирна хартия, 80 грама. Много ми хареса идеята и реших да експериментирам с различни видови дизайнерска хартия, както и с картон, като си поиграх с различни размери. Това има като малък гръбнак около 0,5 и по този начин може да събере 27 листчета. Не е декорирано все още, тъй като не знам дали ми харесва достатъчно. Пробвах и с по-тънък гръбнак. Това е с 0,3. Отново вътре с листчета този път можах да събера 18. Но най-много ми харесва ето този тип, в който има малък гръбнак около 0,2 от двете страни и тогава могат да се съберат между 13 и 15 листа, било то обикновена копирна хартия или такива цветни като моите, които са 80 грама. С това реших да ви споделя какво научих, когато се опитвах да ги правя, защото при някои се получиха добре, при други не толкова. Даже си поиграх тук да направя едно, което е с 2 реда листчета и стана също интересно, малко по-голям като формат. Хубавото е, че по този начин може да се използвате всякакви остатъци, които имате от дизайнерска хартия или от картони и се получава нещо интересно и ефектно, което може да бъде подарено отделно или да си го ползвате, да си го носите в чантата или да бъде вложено към някакъв друг проект. И така, аз избрах тази дизайнерска хартия с размерите само 7 на 19. Като хубаво е, когато избирате такъв тип дизайнерска хартия, да съобразите, че има едно завъртане и трябва, когато се обърне от всички страни, да изглежда добре. Заради това, ако има посока дизайнерската хартия, трябва да се съобразят тези неща. На първо място, на дългата страна, където е 19, биговаме на 2. След това на 2,2, на 11 и 1 и на 11 и 3. Аз предварително съм ги бигова, само ви показвам как трябва да се случат нещата. След това си обръщам внимателно първата, притискам с кокало. След това, тъй като е много близко до него следващата линия, която трябва да прегънем, бига, използвам металната линия, хубаво нагласям и отново притискам с биговачката. По същия начин на другата двойка, тъй като аз съм го разпечатала на 190 грама, сравнително лесно се работи, установих, че това е може би най-подходящия грамаж. Съответно, ако решите да правите някой от този тип с картони, трябва да е около 160 грама, защото когато сложи и дизайнерска хартия, доста натежава. Ето го и второто. Не ми се получи точно както го исках. Разбира се. И трябва да се получи нещо ето такова. Което сега има няколко начина. Едното е, може да се разпечата някакво дизайн на гърба, както е тук. Може да остане празно, както е тук. Или да бъде примерно с дистрес мастила разкрасено, с маска, с
каквото ви харесва на вас. Може с ръбон, с стикери и така нататък. Аз за сега ще го оставя бяло, тъй като не съм сигурна кои точно варианти дъщеря ми ще хареса за нейните гости. Тогава ще ги разкрася. Както вече ви казах, за листчетата вътре, които ще сложим, може да използвате обикновено копирна хартия бяла. Или, в случая аз имам тук купени преди много време такава цветна хартия 80 грама в различни цветове и реших, че ще използвам някой от тях. Исках вътре да е розово, но цвета, който имам, не отива точно на моя дизайн и затова намерих едно зелено, което доста е сходно с това, което имам на самата картинка. Листчетата трябва от един листа 4, излизат 9, защото трябва да са с размер 6,5 на 7,5. Ако направите да е по-голям тази част, може от 2 листа да се изрежат повече. Аз сега ще ги нарежа, ще ви покажа какво правиме нататък. И така си срязах листчетата. В случай използвах 2 листа 4, ми се получиха 18 листчета. Хубаво е, след като ги срежете, да ги пъпнете така няколко пъти, за да се подредят, да се види ако някъде нещо е мърно милиметър-два. И още преди всичко, което да монтираме, е проверим дали добре си ляга в заготовката. Защото трябва нещо такова да се получи. В случая добре съм се справила. Това, което исках да ви кажа, че в оригиналния проект тук се защипва с тейлбот и просто се отваря така. Имам няколко проблема с това. Първо, както ви казах, тук нямаше такъв улей и съответно мога да съберат много малко лещенца. Затова си поиграх малко да различни големини на улея. Този ми стори най-оптимален, когато е 2 мм. Второто, което е, не ми стои красиво, ако е обикновен тейлбот. Аз знам, че има цветни, но с традиционен сив тейлбот на тази красива дизайнерска хартия не ми харесва. И най-сериозният проблем, че отзад, когато се забуде, освен че ще се вижда, крайните на самото телче части биха могли да се закачат, ако го държите в дамската чанта, нещо да дръпне. Или ако се използва в проект, примерно се подпъхне в някой джоб, тези могат да надерат хартията на вашия проект. Затова си измислих един друг начин, който ще ви покажа след малко. И другото, което е, когато са защипани така, тук, при изтеглянето просто се къса някакси листчето, има опасност да се къса и самата дизайнерска хартия. И затова намерих решение, което също ще ви споделя. Имам един тример, който е от едната страна тример, от другата страна гилотина, който е купен от много отдавна на един битак в Германия. Вече не реже въобще хубаво, но има тук една опция, която прави перфорация. И заради това всяко едно листче ще го перфорирам в случая на 6,3. Сега ще ви покажа. Ето така, съжалявам, издава малко неприятен. Поради което лесно след това може да се откъсне самото листче от основата. Така ще направя за всичките 18 бройки. Теоретично би могло да се използва и такъв инструмент, който по принцип казва Tracing Wheel, български как е, за кройки. Но прави подобен тип перфорация. Ето го. Не знам доколко се вижда на камерата. Което също би могло да ви свърши работа или нещо, което имате пънч, примерно, който прави перфорация или някаква щанца, ако имате, може да ви помогне много за този по-лесен начин на откъсване на листчето от основата. След като си направих перфорацията на листчето, отново ги подреждам леко с почукване. Нагласям ги хубаво, защото имат навика да се разместват.
Задържам ги хубаво между пръстите и с телбота в центъра се опитвам да ги пробия не съвсем от края, но близко до ръба. Сега, моят телбот малко се затруднява, защото доста листа, не можа хубаво да го пробия. Затова варианта ви е да го разделите на 2 по 9, тогава без никакъв проблем се штракат. Или между всяко лище може всяко лище за другото да се залепи с двойно залепваща лента, с лепило, с каквото ви харесва. В случая на мен така ми върши работа, макар и да не се перфораха много идеално. И сега, за да избегнем да не се надире хартията, както ви казах тук, какво измислих аз? За да покрием тази металната част, а и за да не даре дизайнерската хартия, а и да мога да прикрепя листчетата към основата, отпред залепям тънка двойно залепваща лента 0,6 мм, а от задната страна по-широка, която в случая е 1,2. Отново тествам дали всичко е наред с листчетата ми, добре ли лягат в основата. Ето така, перфорацията се вижда. Идеята е долу-горе да има еднакво разстояние от всичките страни. След като съм сигурна, че ми харесва, отлепям си лентата и залепям предната част. Така. Отново тествам, защото трябва този горния капак да ляга съвсем спокойно вътре, без да закача никъде, и е точно така. Съответно, залепям и отзад. Разбира се, може да се ползва, не е двойно залепващо, може да се използва и лепило или някакво сухо лепило и така нататък. Но идеята е такава. Ето готово, листчетата са вътре, перфорацията и тук, т.е. лесно може да се откъсне. И нашето тефтерче е готово. Сега, може много неща да се направят от тук нататък. Примерно, ето тук съм направила ноч, за да може по-лесно да влиза. Не се обързих и малко се показва тук, но ще се опитам да го прикрия по някакъв начин. Другото, което може самите ъгли тук да бъдат разкрасени, било то с пънч, с кръгъл пънч или с някакви интересни неща, каквото имате под ръка. За тази част, ако ви дразни, че е бяла, вече споменах, че може да бъде разкрасена, било то с дистрес мастила или с дизайнерска хартия, с маска, с ембосинг. Има много варианти. Аз още не знам точно как ще декорирам тази, тъй като вече споменах, че дъщеря ми трябва да избере от всичките видове, които до тук съм направила, кое харесва за нейната партия. Ето, доста са вече. Мога да ви ги покажа. В различен стил са, тъй като и децата са на различна възраст. Ето това прекрасно лилово. Имаме и мънички деца, за които са ето тези със сладките мечоци. Много различни дизайнерски хартии реших да използвам, за да оползотворя остатъци. Получиха се, някои съм правила по 2 пъти, защото дъщеря ми задължително ще иска се остави за нея. Има по-широки, по-тясни и така нататък. Като се прибере от училище, да си избере какво и харесва. И ще им сложа листчета по вече описания начин. Когато съм готова окончателно, ще ви покажа всички.
Нещо, което исках да ви обърна внимание, е, че когато хартията има посока, трябва да внимавате, нали, добре да излежа от всички страни. А особено тук при мечетата не съобразих, когато ги разпечатах, те да се виждат така, добре да изглеждат, извините. Но панделките ми са наобратно, което не е голяма драма. Заради това направих ето такава отвънка с точки, отвътре с сладките мечоци. Защото просто няма как те да са от външната страна, тъй като ще се окаже, че една част са с главата надолу. Разбира се, ако имате желание, може да се поиграете на Canva или с друг инструмент да си направите като тези готовите на Victoria Design, които са съобразени, нали, че тези двете трябва да са огледално и съответно тази част да е с посоката на тази, за да изглежда всичко чудесно. Аз нямах това време, а и все още се уча на някои неща, така че това е, което имам аз да ви кажа по темата. Може би ще има кратко клипче, в което да ви покажа как финално съм ги разкрасила, тъй като прямо те мечешките мисля да сложа меченца, цветенца, разни други панделки и така нататък. Може на тези пеперутки да ги направя с глоси акцент, защото съм проверяла, че става много интересно. На листчетата някои ще са обикновени бели, някои ще са цветни. Някъде ще си поиграя, както ви казах тук за аглите, ще ги заобля, други ще използвам пънчове, ще преценя какво още мога да направя. Благодаря ви, до следващия път.